Започваме разговора с икономистите професор Ганчо Ганчев и Лъчезар Богданов. Здравейте и добре дошли в нашото студио. Здравейте. Здравейте. След заявката на вице-премиера Томислав Дончев, че няма да внесе плана за възстановяване и устойчивост, от който очакваме 12 милиарда евро за следващите 5 години, възможно ли е страната ни да навлезе в криза? Професор Ганчев. Не мисля, че самото отлагане на плана ще ни доведе до криза. По-скоро последните прогнози на Международния валутен фонд са за възстановяване в Европейския съюз, евентуално 4,5% растеж, тъй като нашия растеж обикновено малко по-малко. То може да очакваме възстановяване на българската икономика, но приемането на плана е изключително важно за по-бързо излизане от кризата и за такова структуриране на българската икономика, така че тя да може да се вмести в новите тенденции, свързани с дигитализацията, зелената икономика и така нататък. Така че планът е много важен. Господин Богданов, ако има забавяне при съставянето на кабинет, възможно ли е идването на тези средства да се забавят до толкова, че наистина бизнесът да не може да излезе от кризата, в която се намира в момента? Не е толкова директна връзката. Първо, малко да разсеем объркването. Има срок, разбира се, 30 април. В регламента няма предвидено отлагане, но от друга страна това е безпрецедентен инструмент. Видяхме, че и комисарят Домбровски каза, че всъщност има и други страни, които още не са пратили планове. Вероятно ще прояви разбиране Европейската комисия. Оттам насетне тези средства така или иначе не са заложени и предвидени за получаване, както обичаме с тази паразитна дума да я наричаме, за усвояване през тази година. Така че непосредствен риск няма от тази гледна точка. Има, разбира се, по-скоро политическа и по-дългосрочна перспектива на всичко това. Плана за възстановяване е един от възможните инструменти, разбира се, с разглежда не просто като харчена пари, като реформи. Затова всяка от страните, всяка от икономиките в Европейския съюз да се препозиционира в новата ситуация след този шок. Тоест, допускаме, че имаме много тежък удар върху европейската икономика и върху глобалната. Ще има разместване и въпрос е кои ще бъдат от лидерите, кои ще направят нещо много по-радикално с икономиките, кои ще бъдат новите двигатели на растежа, новите места на знание, технологии, инвестиции, кои ще дърпат напред и кои просто ще продължат да се движат по течението. В този смисъл е важно качеството на плана, разбира се, и естествено и скоростта, защото това разбиране, за което става дума, очевидно не е разбиране да се мисли половин или една година. По-скоро е техническо време, ако трябва новото управление, ако то има, разбира се, алтернативна визия, предполагаме, след като имаше доста критики към плана от тези политически партии, че те имат нещо като алтернативен план, т.е. биха заменили нещо. И това би трябвало да стане бързо. Не се предполага и не се разсъждава в хипотезата, че те първа 6, 8, 10 месеца някой ще седне от, така да се каже, на бял лист да пише нов план. Вие познавате, вероятно, професор Ганчев, да, в относителни, така, и може би и по-задълбочено този план. Нуждае ли се той от корекция? И къде трябва да се случи тази корекция? На ниво разбирателство в парламента или вече в работните моменти на работещо правителство? Искам да кажа преди всичко, че за да може да се разработи такъв план, трябва да има съответните условия, т.е. правителството трябва да има инструмент, с който да планира. При комунистическата икономика имахме комитет за планиране. Впоследствие беше създадена агенция за прогнозиране и развитие, агенция за икономически анализи и прогнози, но те бяха закрити. И в момента правителството е съставило план, без да има орган, който е в състояние да моделира, да види какво ще се случи, ако вземем едни или други мерки, при което, по мое мнение, четейки план, оставам впечатление, че той е механичен сбор от вижданията на отделните министерства в съответните области. Там са декларирани определени цели, които сами по себе си може би са добри, но няма убедителна защита на тези цели с конкретни реформи, с конкретни механизми, конкретни проекти. Така че плана се нуждае при всяко положение от преработка и то сериозна. Друг е въпроса... В кои негови части той трябва да бъде преработен? Къде виждате... Абсолютно всички части се нуждаят от преработка и това, което е свързано с зелената икономика, това, което е свързано с раздела, което е свързано с свързаността, социалния раздел също се нуждае, това, което е свързано с образованието, квалификацията също се нуждае от
примерно, ако вземем това, което, да кажем, в областта на образованието, тъй като аз преподавам в Югозападния университет, една от препоръките на Международния валутен фонд и на Европейския съюз е, че са необходими специфични мерки, тъй като образованието беше силно засегнато непосредствено от COVID-кризата, от гледна точка на подготовка на кадри, както във висшето образование, така и в средното образование. Това забавяне в подготовката на кадри ще затрудни възстановяването на икономиката и тук са нужни специфични мерки. Докато мерките, които са предвидени, да кажем, в тази сфера, са много общи и са свързани с някакво стратегическо развитие на образованието, не с тези конкретни краткосрочни мерки, които трябва да вземем сега, за да помогнем на икономиката бързо да се възстанови и да се върне на нормалната траектория на растеж, дори с известно ускорение. Виждате така, ли дисбаланси? Има, да. Много неща има за уточняване, доработване в плана. Виждате ли дисбаланси вие, господин Богданов, в този план? Значи аз все пак да обърна внимание на контекста. Този план, самото му заглавие за възстановяване и устойчивост предполага известен елемент на спешност. Т.е. той е антикризисен пакет. И още при създаването, цялата комуникация и основните му, да ги начнем така, крайъгълни камъни, всъщност казват, че трябва да се намери баланс между качество на тези инвестиционни проекти и скорост на изпълнение. Т.е. даже аз си мисля, че една от слабостите на нашия проект е, че над 88% от разходите, които биха се финансирали, са отложени едва за периода след 2024 година. Тоест, за какво възстановяване сега говорим, ако ние сега тепърва мислим проекти, които са още в така на идейно ниво, които тепърва ще трябва да се разработват, тоест, проектират. Спешност поръчки. Е необходима. Тоест, трябва някакъв баланс. Това казвам, няма в реалността няма идеални решения. Тоест, може би някой иска да постигне идеалния план, перфектно качество, пълно съгласуване, координация, най-доброто, научно обосновано. От друга страна има и елемент на спешност. Трябва да се намери някакъв баланс. Аз затова казвам, да, трябва да се, както се казва, ако някой има съмнение, ако някъде има слабости, нека да се променят, но това все пак трябва да стане бързо. Тоест, ние не можем до безкрайност да търсим идеалния план. Ние изпускаме момента. Въпросът е България да може да стартира, дори да няма реално харчене тази година, поне да има, както се казва, проекти в тръбата, защото и, разбира се, инвеститорите, а изобщо бизнес сантимента, както се казва, и на гласите на всички участници на пазара гледат напред. Ако има ясна перспектива, че в България ще има нови инвестиции, смели и бързи реформи още тази, следващата, последващата година, това дава хоризонт за растеж и, разбира се, и допълнителни частни инвестиции. Така че скоростта е важна в резюме. Не можем да си позволим да кажем, нека да търсим идеалния план, но това да отнеме една година. Ако оставим плана на страна и погледнем към икономическото развитие на страната в момента, пред всеки един икономически план има рискове. По-голям риск, по-малък риск или супер голям риск. Това, че в България е невъзможно да се състави правителство, да кажем в следващите няколко месеца, колко голям риск е, професоре? Тук съществен е проблема, гледна точка на качеството. Ако разсъждаваме през призмата на плана за възстановяване и устойчивост, това, че няма да се състави евентуално правителство, имайки предвид от друга страна, че плана не е внесен и евентуално има някакви неща за коригиране, това поставя сериозен проблем относно това как да се, все пак да се представи този план или евентуално да се доработва. Едно ново правителство ще бъде затруднено, според мен, бързо да преработи този план. Така, че а всичките останали икономически мерки, ако говорим за тях, за стабилизиране на бизнеса, социалните мерки. Ето, например, кредитната ваканция за бизнеса свърши в края на март. Това ще доведе ли до допълнително затруднение за фирмите? Естествено, че ще доведе до допълнително затруднение. Вероятно ще нарасне обема на лошите кредити. Това означава, че ми правителството и тук е голяма ролята на БНБ да вземе мерки за натрупването на провизии в банковата система за решаване на проблема с лошите кредити. Общо дето тук ще се върна към препоръките на Международния валутен фонд, а те са мерките за подкрепа на бизнеса, за подкрепа на заетостта, за насърчаване на инвестициите да продължат.
Тоест идеята е, че не бива много рязко да се прекъсват тези мерки, тъй като това може да затрудни възстановяването. Тук е проблема и с бюджета. Ние не знаеме точно какво е състоянието на бюджета. Имаме значителен дефицит, имаме увеличаване на дълга. Не е ясно дали едно правителство, да кажем служебно, което не е подкрепено от парламента, дали то ще може да коригира бюджета и да финансира някакви краткосрочни мерки за продължаване, насърчаване на възстановяването. Така че тук има проблем. Специално при наличието на служебно правителство, но отново казвам, ние нямаме точна информация за това с какви резерви разполага страната в момента. Има данни на БНБ. Има данни на БНБ, които са ясни, поне към периода края на 2020 година. Стъпвайки на тях, господин Богданов, виждате ли рискове пред бюджета, пред икономиката и възстановяването? Има микс от новини. Добрата новина е, че постепенно се вижда в почти всички сектори, с изключение на пряко засегнатите от ограничителните мерки, възстановяване. Още повече, след март-април, ако гледаме в годишно сравнение, всъщност ще почнем да имаме месеци, които ще бъдат много по-добри от месеците предходната година, заради шока от миналите, от 2020 година. В този смисъл за бюджета по-скоро може да очакваме известно относително солидно нарастване на данъчните постъпления. Проблема е в разходната страна. Всъщност, в момента трябва да се взимат наистина много спешни решения или пък да не се вземат, т.е. да се остави и нещата каквито са. Какви трябва да са решенията, за да се ограничат разходите? Нека да има... Въпросът е такъв. Имаме няколко конкретни решения. Имаме решение за 50 лева към пенсиите. Имаме решения за плащане на медиците на първа линия. Например, добавки към възнагражденията. Имаме мерките за субсидиране на запазването на работни места, така наречената 60 на 40. И какво казвате? Да спрат, за да ограничим разходите ли? Не, казвам друго. Те са с определен срок. И въпросът е, че трябва да има някой, който да поеме политическата отговорност да ги удължи или пък да ги остави да не продължат. Ако пък искат да се въвежат, ако има желание да се въвежат нови мерки, това означава евентуално актуализация на бюджета или пък прехвърляне на разходи от едни разходни приоритети в действащия бюджет към тези, да ги наречем, мерки, най-общо казано, антикризисни. Въпросът е, че това трябва да го прави действащо правителство и в голяма част от случаите това означава да имаме правителство с парламентарно мнозинство зад него, особено ако трябва това правителство да иска актуализация на бюджета. Това няма как да се случи, ако имаме разнобой между изпълнителна власт и законодателна, или пък ако имаме служебно правителство, което няма парламент. Нали? Когато няма парламент, няма как да има актуализация на бюджета. Ганчев, така че това са неща, които трябва да се решават в крачка буквално от следващите седмици, или, пак казвам, те може да не се решат, но тогава някои мерки просто ще свършат, защото те не са, как да кажем, трайни, те са извънредни. Както свърши кредитната ваканция, за която стана дума. Има срокове, да, и въпросът е, че ако забелязвате и всъщност пак да се върне на мярката 60 на 40, тя е обикновено се удължава с 2 или 3 месеца действието. 50 лева към пенсиите са всеки месец, т.е. трябва да има изрично решение и воля на този, който е поел, да кажем, отговорността за управление, дали да го направи или да не го направи. Какво казвате вие, професор Ганчев? Това означава, че някой трябва да взима решение. Това е въпросът. По отношение на съкращаване на разходите, в тази посока ли трябва да се мисли? Да се вземе от хората, от конкретни хора, от пенсионери, от медици, от бизнеси, мярката 60-40, или трябва да се мисли в друга посока за съкращаване на разходите в бюджета? Аз вече отбелязах, че съвета на Международния валутен фонд и политиката на Европейската комисия са в това мерките за подкрепа на бизнеса да продължат, специално мерки от типа на 60-40 трябва да продължат, за да може да се стимулира, нали, в крайна сметка, този план за възстановяване и устойчивост е точно за това да подпомогне възстановяването на икономиката, по-бързо връщане към предкризисните нива и евентуално преминаване към устойчив растеж, така че не би било правилно да се прекъсват тези мерки или тяхното дръпване от икономиката трябва да стане по-постепенно. Що се отнася до другите мерки, които направи правителството, увеличаване на заплати, плащане на пенсии и така нататък. Сега при пенсиите, тъй като нашите пенсии са изключително ниски. Може би тези 50 лева могат да останат, но
другите неща, които направи правителството предизборно, повишаване на заплати и така нататък, може би не са оправдани. Ами, ето, въпросът има е само още... една реплика. Да. Те са бюджетирани с определен срок. Ако се върнем към дебатите ноември месец, ще видим, че там примерно 60 на 40 имаше лимит, мисля, че беше края на март. Да. За пенсионерите беше за едно 3 месечи с онези средства за ваучери за храна. Епидемичната така. Обстановка също да, беше тогава. Тоест, някой трябва да вземе решение дали да продължи, кое да продължи, ако пък трябва да измени. Нали, трябва ли примерно футболни клубове да продължават да взимат субсидии? Економическата логика е да се продължат тези мерки, за да се облегчи възстановяването на економиката. Част и това от... са и съветите на международните институции. Част от партиите в парламента, новите партии, които влязоха в парламента, залагат в програмите си дори и още други разходи. Директна подкрепа за дребния и средния бизнес, за самоосигуряващите се лица. Има суми, бяха споменати тук и в нашите студия, от 5 до 7 хиляди лева директна помощ. Приемате ли такъв подход, който увеличава разходите? Това нещо е възможно, ако бъде добре обмислено, но отново се връщаме към проблема с бюджета. Ако, да кажем, имаме нормално правителство с парламентарна подкрепа, такива мерки биха могли да бъдат финансирани при, разбира се, добри разчети. Но едно служебно правителство трудно би могло да реализира такива мерки, тъй като то няма парламентарна подкрепа и не може да коригира бюджета. Така че тези мерки са възможни, но при един много добър разчет. Аз се затруднявам да кажа в момента дали тези мерки са финансируеми при тази ситуация в момента. Все пак, да обърнем внимание, ако гледате данните за Азия, ако гледате данните за Китай, там има огромен икономически бум в последните месеци. Тоест, икономиката дърпа напред. Благодарение на това частично, част от европейската индустрия също последните месеци отбеляза много добри резултати. С други думи, имаме вече едно сериозно възстановяване, пак казвам, с изключение на секторите, които са пряко засегнати от забраните. Ние трябва да мислим вече и за мерки, които да подкрепят възстановяващите и растящите индустрии и най-общо казано сектори да се подкрепят такива инвестиции, които създават нови работни места и разширяват бизнеса, а не да се заключим до безкрайност още дълги месеци и може би години в това да субсидираме предприятия, които може би никога няма да излезат от тежкото положение. С други думи, да позволим едно преструктуриране на икономиката, така щото там, където има потенциал за растеж, той да бъде разгърнат и там да се прелеят ресурсите, инвестиции, работни места. Така че, окей, нека да намери едно ново, да кажем, управление с мнозинство от някъде ресурс, но има ли смисъл да дава на бизнеси, които може би вече не са толкова пострадали, по колко бяха 5-7 хиляди лева или някакви такива суми на глава. Тоест, ние сме вече в нова ситуация. Ние не сме април 2020, когато Европа е затворена, когато Китай е затворил не просто кръчмите, а е затворил градовете с танкове и когато пристанищата не пропускат контейнери. Ние сме в една друга икономическа ситуация и мерките трябва да се променят. Дори да има някакви мерки за насърчаване на бизнеса, за насърчаване на инвестициите, за насърчаване на разкриване на работни места, те може би трябва да са малко по-различни от тези, които бяха миналата година. Отново това изисква някаква координирана воля, т.е. някакво управление, което да обмисли тези неща и да вземе тези решения. Това изисква някакво поемане на определена отговорност. Много дискусионно в кампанията, пак ще се върна към нея, беше данъчното облагане на доходите. Прогресивен данък или запазване на плоския данък? Професор Ганчев, вашето мнение какво е? Тук ще се спра на неща, които са в плана за възстановяване и устойчивост. Там е предвидено, примерно, коефициента Джини да бъде съкратен от около 40 в момента до около 30. Това не може да стане без... Кажете какво означава това? Коефициента Джини показва степента на неравномерност на разпределение на доходи. Тоест, каква степен високите доходи вземат относително по-голям дял в структурата на доходите, отколкото ниските доходи. В този смисъл, вие казвате, когато че трябва да се облагат високите доходи с повече проценти? Тези параметри, които са заложени в плана, са нереализуеми без прогресивно облагане в някаква форма. Просто там се предвидено много рязко намаляване на коефициента Джини, т.е. много сериозен прогрес в областта на едно по-справедливо разпределение на доходите. Вие застъпвате ли тези господин Богданов? В едно поредно изследване, което публикувахме края на миналата година, много ясно се вижда, че
данъчното облагане в България в много малка степен влияе на неравенствата, особено на положението на най-бедните. С други думи, ако искаме да направим нещо за тези, които са в най-ниската така, част от разпределението на доходите, не е решението промяна в данъчната система. По-скоро, в много по-голяма степен, трябва да имаме по-умна и целенасочена социална политика, която да подкрепя доходите през социални, разбира се, директни плащания и частично, разбира се, и социални услуги, там където трябва микс, не просто от плащане. Това е, трябва да е приоритета на една такава политика за намаляване на неравенствата и не просто намаляване на неравенствата, а повишаване на благосостоянието на най-бедните, на тези, които са в най-трудно положение. Това наистина е част от приоритета на плана и наистина България трябва да стане по-социална в този смисъл, т.е. да намали бедността, но не е решението в облагането. Не съм запознат с вашето изследване, но ние сме единствената страна, дори между страните с плоско данъчно облагане, която облага и най-ниските доходи. Сега, каквито и доводи да се изтъкват, очевидно е, че ако облагате най-ниските доходи, облагате с нисък данък високите доходи, няма как да постигнете една по-голяма хомогенност в данъчното облагане. Това се показва от практиката на абсолютно всички страни, включително най-развитите страни, включително Съединените щати, включително Германия, включително Франция и така нататък. Да се твърди, че това нещо не влияе на доходите, е просто абсурдна теза. Ясно е, че вие сте съгласни, че неравенствата трябва да бъдат намалени, но с два различни подхода. Ако сте обърнали внимание, това, което се планира като намаляване, е драстично намаляване на неравенството, което такова намаляване не може да стане без промени в данъчното облагане. Изключено е. Добре. Това е много спорна хипотеза, дали не може да стане, но времето изтича, да се съгласим, че наистина, все пак целта е намаляване на бедността. Има десетки изследвания, които показват, че страните, които прилагат плоско данъчно облагане, имат по-голямо неравенство на доходите. Сега, ако това го отричате, просто не знам. Това добре, може би не е мястото за този дебат. Има все пак ново мнозинство, вероятно. Да, разбира се. Нека да видим какво ще предложат и как ще го вържат в цялостната бюджетна политика. Защото тя е наистина много важна за доходите и данъчното им облагане. Благодаря ви много за този анализ в нашото студио. Икономистите Лъчезар Богданов и Ганчо Ганчев в нашия ефир.